Здравейте, клипоманяци! Аз съм Руслан Аргуманов, а днес ще направим фуддрафт. Най-вероятно правилно сте разбрали от тъмнела и от заглавието. Имам право да избирам само по един играч на нация. Тоест, ако избера Неймар, не мога да взема бразилския Роналдо, след като ми се падне. Затова ще трябва много внимателно да подбирам всеки един от играчите, които ще избера в това видео. А преди това започне, искам да ви питам дали можем да ударим 250 лайка за него. Също много бих се радвал да се абонирате, ако не сте го направили, понеже съм сигурен, че има много хора, които за първи път влизат в канала. Така, формацията ни е много сложен избор. Между другото, долу в коментарите може да напишете какъв да е следващия челендж. Аз най-вероятно ще взема 4-3-2-1. Много сложно би била за завързване. Усещам какви икони могат да ми се паднат, разбирате ли? Затова нека вземем 4-3-2-1. Не мога да променя формацията след това. Напълно съм наясно. Нека видим капитана ни каква нация ще бъде. Добре, окей, окей, хем окей, хем не особено, тъй като Рикардо Карвало е страхотен избор. Страхотен избор. Обаче, ако го взема това, значи не мога да взема нито един португалец. Нито Бруно, нито Роналдо, нито Бернардо Силва, нито който и да е. Може би като за капитан, като за човек, който очаквам да не ми се паднат много хора от неговата нация, ще взема Люмберг, тъй като той от Швеция, кой може да ми се падне от Швеция. Взимам го и той застава на позицията Central Mid, който ме ограничава да си взема адекватен Central Mid после. Yes. Така, нека видим централния нападател. Надяваме се на бразилски Роналдо или Пеле или нещо такова, което напълно да заключи дадена нация. Ето като Мбапе. Мбапе, Team of the Year, е играч, който ще взема. Мисля, тук ще заключа всеки един французин, който може да ми се падне. Това са много, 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 много карти. Но Мбапе си мисля, че е най-добрият ни избор за френска карта в тази игра, заедно с, може би, с Зидан. Не съм сигурен. Взимаме Килиан Мбапе и аз съм доволен с избора си на французин. Това е единствения французин, който мога да взема, но аз съм доволен. Нека видим Рут Хули. Добре, добре, добре. Ето затова не взех, между другото, португалец. Може да ми даде Озебио, обаче може би ще взема Хулит. Може би ще взема Хулит. Има по-малко пейс, шутинга му е с едно по-малко. Има 5 повече пасинг, има по-малко дриблинг, но има много повече дефендинг и физика и той е буквално перфектната карта, така че аз ще взема Рут Хулит тук, 94. И може би трябваше да взема Озебио в момента, като се замисля, защото това ме ограничава, ако ми се падне Team of the Year Ван Дайк. Нека видим другия ни център форвард. Кой ще бъде? Меси, Бензема, не мога да избера Бензема, брат. Тък му тръгнах към Бензема. Брат. Не. Щях да направя връзка и щях да се чувствам много добре, да имам... Погледнете какво нападение можех да имам. Не. Не. Сега, дали да взема Меси? Меси има Team of the Year карта, която мисля, че обаче е Right Wing. По принцип има много добри аржентинци, но що да не взема Меси? В смисъл, Меси се линква на перфектен линк с Мбапе, така че, мисъл, перфектен, зелен. Да, взимаме Меси тук. Да видим Central Mid-а, да видим Central Mid-а. Окей, не може да е Тулисо. Тони Крос е възможен вариант. Горецка, Парехо. Добре, тук трябва да изгоря една основна нация. Просто нямам избор. Или ще е Испания, или ще е Германия. Не знам какво супер добро може да ми се падне от Германия. По принцип, най-логичен избор е да взема Тулисо и да си линкна играчите. Обаче не мога. Затова може би да взема Мерино. Мерино да взема. Аз не знам кой супер добър може да ми се падне от Испания. Ми Мерино ще взема, просто статовете му ми се струват най-адекватни. Въпреки че Горецка е много добър избор, но тогава пък ще трябва да линквам Бундеслига. Бундеслигата, знаем, е пълна с немци и би станало общо взето невъзможно. Така че вземам Мерино тук и... А, някой звъни. Добре, звънеше спонсора на това видео. Затова нека ви го представя. Ако някога сте се чудили откъде да си вземете Yu-Gi-Oh карти, Pokemon карти, Harry Potter артикули и още много, то вече знаете, че може да го направите от сайта на Стоянов Games, като може да използвате промокод RONI10 за 10% отстъпка на всички ненамалени артикули в сайта, а линк за него ще оставя долу в описанието. Приятно гледане! След масовото ми представяне на иначе добрия ми спонсор, нека продължим с следващия Central Mid. Дай ми супер шашава нация. Добре, не отново, братле! Всички добри французи ли ще ми даде в играта, бе, човек? Между другото, ако ми се паднат 5 плеер пика и имам нация вече от всичките, трябва да взема най-слабия. В смисъл, нямам избор. Просто ако, примерно, имам италянец, англичанин, французин и немец, трябва просто да взема най-слабо рейтнатия. Но аз все още имам нации, които не съм взел от тук. Така че, може би този път ще вземем Верати, просто защото ще ми се линкне с Меси и с Мбапе и ми звучи адекватно. По принцип, има страхотни италянски защитници и може би ще съжаля после, но нека вземем Верати за момента. Тук се надяваме единствено на Хакими. Yes!
Yes. Хакими няма изобщо да ме яд да го взема. Първо, защото ми прави супер връзката с играчите на ПСЖ. Второто, че пича от Марокко. Няма легенда от Марокко. Така че взимаме Хакими. Нека видим следващия Central Back. Добре, не ме набута с легенда от Италия. И аз тук ще взема Фуфана, просто защото очевидно правя френска лига, което е много странно. За първи път в историята ми правя френски драфт. Но Фуфана има пейс, има дефендинг, има физика и очудващо от Кот Дивуар, така че да, освен дрълба да ми се падне, друго не знам какво мога да съжаля. Нека видим другия центрбек. Дай ми икона от странна нация, нещо, което не е Канаваро. Ето тук, драги ми зрители, е момента, в който съжалих, че взех Верати. Добре, нямам нещо супер лао. В смисъл, аз мога да взема този пичага и ще си... Аз съвърно нямам особен избор. Или ще е Санчес, или ще е Кохлер, така че ще взема него. Просто той ще играе на 3 chemistry anyway, защото е от тези готините картички. Нека видим левия ни бек и след това ще премине към вратар. Уф, добре, не особено. Нямаме нищо Бундеслига, което да се линкне. Имаме тук един испанец, който не можем да вземем. Добре, другите, всичките нации можем да ги вземем, така че може би това ще бъде Робъртсън. Може би просто ще взема Робъртсън, защото ми се струва най-адекватен. Вратарят на нашия отбор е много важна позиция, така че се надяваме на нещо... Добре, Зомер. Зомер така ще играе на едно кемистри. Голачи също. Обзето, кой има по-добри статове? Да видим. Дайвинг, така има повече кикинг Зомер. Ами, тук ще вземем Зомер, защото, в смисъл, пак прави някакво кемистри. За момента имаме 21 кемистри и 91 рейтинг на драфта, между другото, което е брутално много. Има много хиро карти, които са вратари. Нека видим дали ще ни се падне някой от тях. И това няма да бъде нито една от тях. За сметка на това... Не, аз не мога да взема Кобал, тък му щях да кажа... Брат! Тък му щях да кажа, взема Кобал и ще го сменя за Зомер, защото сигурно си има по-добри статове, но не, аз не мога. Аз не мога и следователно трябва да взема Влашодимус. Добре, в края на драфта ще става все по-мъчно и по-мъчно. Още нямаме португалец. И да, за сметка на това ще имаме Жоа Матип от Камерун. Защото няма да си жертвам бразилеца така. Трябва да сменя двата центромида. Така че тук някъде ще почне да ми дава защитници. Не, братле, отново ли бе? Нямам ляв бек и ми се пада отново французин. Това ми е третия Team of the Year французин. И четвъртата супер страхотна френска карта, която ми се пада. И аз не мога да избера. Не само, че не мога да избера, аз не мога да избера и Калабрия, не мога да избера и Клаус. Избора ми е между Франковски и Силас. Аз ще взема Силас, просто защото Франковски ми е отново... Де да знам, какво да го правя, брат? Ще взема него и накрая ще ми даде някаква супер карта на Левандовски, която няма да искам да пропусна. Така че взимаме Силас. Силас е от Демократична република Конго, така че няма шанс да ни се падне втора такава карта. Нека видим какво друго ще ни даде този драфт. Общо взето... нищо? Да. Тук ще взема Пабон. Добре. Имам някакво предчувствие за някаква икона от нация, която нямаме. Нека видим... Добре, и Олегард е икона сам по себе си за Арсенал вече, така че аз го взимам. Това значи, че няма да мога да взема Ерлин Хауланд, но Йодегард е абсолютно добре дошъл. Ако мога да сменя Люмберг с някой, който реално прави връзка от висшата лига, ще придобия някакво кемистри. Така че нека видим, айде и ей. Добре, португалска икона. Елзебио, който не мога да линкна никъде, мога да взема и този QL, което няма да е лошо, защото няма никакъв шанс да ми даде каквото и да е от Австралия. Не мисля да взема Елзебио. Просто за супер съб бих му се радвал много повече. Така че нека видим следващия ни плеер пик. Това ще бъде... Няма да бъде него по-скоро. Също няма да бъде Нкунко, няма да бъде Отавио, няма да бъде Инсиния и оставаме с Рейнилдо, който е от Мозамбик, пичове. Добре, събрахме супер рандъм нации. Нека видим следващия ни пик. Това ще бъде... Куева от Перу. Добре, какъв е този отбор, бе, брат? Алфа Тех, защо логото им е 3 ленти? Със сигурност рейтинга на драфта ни падна скандално много. Оф, преди да избера следващото разочарование, искам да ви питам дали сте оставили палеца нагоре, ако не сте го направили. Направете го, тъй като аз ще избера... Какво имаме? Имаме Камерун, Аржентина, Холандия, Франция. Да, то ми остава само Сулеманна. Още трима играчи. Ние все още нямаме централен халф, който да си играе на позицията. Нека видим. Добре, много ще ме яд, защото ще свършим целият драфт и няма да имаме нито един бразилец.
И аз ще взема тук Лондон Донован, защото... Защо не, но все още нямаме бразилец. Имаме два пика да ни се падне идеалния бразилец и нас отново ни дава Франковски. Ироничното е, че тук даже не мога да не взема Франковски, защото имам всички други нации. Така че, добре, последен избор. Нека видим. Не. Перфектният играч няма да бъде тук. И аз трябва да избера между Чакте от Индия, който може би се чете по-скоро Чакте. Как се чете, братле, индиеца? И Хотич, който е от Босна и Херцеговина. Аз обаче ще избера този Чате, просто защото пича има 96 пейс. И да. Иначе Дибала звучи страхотно, ама... Добре, има менеджер от всяка нация, което за нас значи само едно, че аз трябва да избера най-лоу рейт на тя, което е Гриндхаук. Направихме 88 рейтинг, 22 кемистри, сега ще оправя драфта и ще се върнем с готовата му версия. Драги ми зрители, по този начин ни изглежда финалния драфт. Мбапе, Руд, Хулит, Меси, Елзеби, Йодегард, Верати, Робъртсън, Кохлер, Фуфана, Ашраф Хакими и Зомер на врата. На резервната скамейка имаме Люмберг, Донован, Мерино, Влахудимус или както и да се чете гръцкото му име, Матип, Франковски, Силас и една камара случайници. Да, този начин изглежда. Идеята ми беше да направя 33 кемистри, което ми се стори супер невъзможно. Не го постигнах 22, което е... Уау! Well, 2/3 от целта. Все пак, надявам се това видео да ви е харесало. Ако искате в следващото драфт видео да играе и мачовете, може да пишете долу в коментарите. Оставете палеца нагоре и се абонирайте, ако не сте го направили. Особено ако сте стигнали до тази част на видеото, може да чекнете спонсора долу в описанието, както и също социалните ми мрежи. Във втория канал, между другото, в момента, всеки ден от 12 часа на обяд, публикувам по един шорт, така че ако ви се гледат шортове, линк към втория канал има долу в описанието, може да се абонирате и за него. Благодаря ви, че гледахте това видео и както казвам аз, живи и здрави и до следващия път!